Аз ще ви оставя и тази папка. Много дебела папка. Много дебела папка. Това е досието на господин Ахмед Башев като сътрудник, агент на Държавна сигурност с псевдонима агент Манол. Този човек при 25-30 години... Откъде е извадено това досие? Това е официален документ от Комисията за разкриване на агентите, най-накратко казвам. Да. Този човек, Ахмед Башев... На документите на Държавна сигурност. Да. Преди 25-30 години е станал слуга на най-тъмната организация на комунистическия режим, Държавна сигурност. И е станал слуга и е донасъл срещу хората, срещу приятели, тук го има всичко това, срещу съученици. Има ги доносите. Да, аз ще ви дам след малко. Срещу съселени и за най-кокошкарската история аз ще спомена само няколко неща. Той е донасъл за това, кои хора са влизали в джемията да се кланят, т.е. да изпълняват религиозните си обичаи. В тези папки има за това как той страстно защитава целите на възродителния процес, защото за него възродителният процес е абсолютно правилно нещо, което трябва да се случи. И извинявам се, най-гнусното нещо, което е вършил, и това го има, и се извинявам на вашите зрители, че толкова рано трябва да го спомена, но ще го кажа, за да придобият представа, що за човек е той. В тези има донесение от господин Башев, който е бил на погребение, но не за да изрази своята съпричастност към болката на близките на починалия, а за да види как е преминало погребението и чета само едно изречение. След като е минало погребението, той пише до Държавна сигурност. Погребението не мина на необходимото равнище. Как така на необходимото равнище? Извинявам се, все едно става въпрос за театрално представление. И знаете ли... От коя година е този? 88 или 9-та. И знаете ли какво означава, че погребението не е минало необходимото равнище? Какво означава? Това означава, че той е наблюдал как се погребва мъртвец. Дали според мюсюлманския ритуал или според християнския, защото тогава Държавна сигурност и партийния апарат изискваха да се спазват християнските обичаи, а не мюсюлманските. И понеже този ритуал... Християнските, дори а граждански обреди някакви. И понеже този ритуал е преминал по мюсюлманските, той пише, че не е преминал на необходимото равнище. Този човек го е правил това нещо преди 25-30 години и сега, госпожо колежи, 2014 година, същият този, който тогава е съсипвал човешки съдби и прекърсвал човешки души, продължава да си развихря знамето, както се казва, пак да съсипва човешки съдби, пак да гони хората на улицата. И си задавам въпроса, това ли успяхме за 25 години преход да достигнем като демократично развитие в България?